Едно семейство, баща, майка и син, си купили нова къща и отишли до магазина, за да купят пердета за стаята на детето. Започнали да разглеждат и момчето си харесало едни черни пердета, но продавачката го предупредила да не взима точно от тях, защото ще го сполети нещастие. Но въпреки всички, момчето настояло и му взели точно тези черни пердета. Вечерта, когато ги сложили, всички си легнали. В момента, в който момчето заспало, от пердетата е излязла една ръка и го удушила. На следващата вечер майката решила да спи в стаята на детето. Същата съдба пролетяла и нея. Зловещата ръка излязла и удушила и нея. На следващата вечер бащата, съкрушен и съсипан, решил той да спи в стаята на покойния си син, но в ръката си държал нож. В момента, в който ръката започнала да излиза от пердетата, той се обърнал и я отрязал. На следващия ден бащата отишъл в магазина да върне пердетата и какво да види. Продавачката била само с една ръка.